Прокуратурата в Пловдив повдигна обвинение за безстопанственост на директорката на басейнова дирекция Източно-Беломорски район, която беше отведена с белезници от работното й място на 24 февруари. Цветелина Кънева е задържана за 72 часа с постановление на наблюдаващия прокурор, който ще прецени дали да поиска постоянното й задържане под стража. Министърът на околната среда и водите Емил Димитров разкритикува акцията на полицията и я определи като ненужна показност. Басейнова дирекция Беломорски, източно-беломорски район, обслужва всичко от тук от тунела, който е Траянови врата, до почти до морето. В Ямбол има над 30 сондажа, които когато са установени, са дадени за наказание и така нататък е стигнал до прокуратурата. Прокуратурата е казала, не е престъпление да имаш сондаж. В момента заради един сондаж се оказа, че е престъпление да не закриеш сондажа. Това е същата директорка, която ги е дала онези 30 и няколко в Ямбол на прокуратурата. Сега прокуратурата от нея иска това, което там е отказала. Проблемът е, че не трябваше толкова показност. Беше неприятно да гледам как хора въоръжени до зъби извеждат една жена, която очевидно нито иска да бяга, нито има къде да избяга, нито ще ги застреля с химикалката. Само танк липсваше, но това е понеже не са имали в Пловдив. Тази показност не знам кому беше нужна, но трима директори си подадоха оставките. Акцията на прокуратурата и полицията в басейнова дирекция Източно-Беломорски район доведе до напрежение между коалиционните партньори ГЕРБ и ВМРО.